Боже, защо ме остави на тази земя, Боже? Да се мъча, Боже. Сега ще заспи и ще спи поне половин час. Спри се и ти вече. Да. Ох, може би седе. Добре, бе, я извикай го. Извикай го, не ми се обади. Какво не ще да водиш мене? А какво иска? Добре. Значи, кажи му, че ако представлението бъде отложено, ще го плати и ще го уволня. Иска да се самоубива. Де късмет, де. Добре, ще дойда след малко там и ще... След малко съм там. Ружа, може ли по едно малко уиски? Може. Нямаш ли гроздова? Какво да имам? Гроздова. Ами нямам. Дай тогава уиски. А за тебе... Можем, да. На теб ще ти е по-добре да изпиеш едно кафе. Чуваш ли, бе? Така ми трови живота по 100 пъти на ден. По 100 пъти. Кой ти трови живота, бе? Аз ли ти трови живота? Стига да. Ама моля ли сега, за това ли дойдох? Айде, така и така сте дошли на здраве. На здраве? Здраве. Илка? Айде, на здраве. Абе, ти как караш с тая ръка? Как сменяш скорости? Тя ги сменя. Как тя ги сменя? Такова нещо никога не сте виждали. Няма и да видите. Само ние двамата го правим. Той натиска съединителя, аз сменям скоростите. А на площада срещу нас се задава една линейка. Той ми вика първа, втора и пред вас съборих всички кофи. Браво, браво. Всичко обясни, всичко разказа. Браво. Добре, бе, Коста. Защо караш като си пил? Толкова ли нямаш пари да вземеш да поръчаш едно такси? Нямам. Фалирах. Всичките си пари дал тази скапана книжарница. А какво стана с книжарница? Нищо, дадох обява, ще я продам. Защо? Нали отлично работиш и като антиквариат? Така е как. Бяха по-добри времената. Кога са били по-добри времената? Когато комунистите бяха на власт. Времената са били по-добри, когато комунистите бяха на власт? Да, за нас. Боже, моля. Бяха по-добри времената, когато арестуваха? Моля те. Когато биха? Боже, моля те, бе. Когато не можеше да се публикува нищо наподобяващо истината. Когато баща ми, адвокат, го арестуваха и го пребиха, защото писа писмо до оня комунистически злодей да не арестуват и да не бият. Пребиха го, за да го убедят, че не бият. Абе, не бе, как... Без бой хората не им вярваха. Ружа, Слушай, бе, как... моля те. Разбрахме се, нашата къща няма да я цапаме с политика. Той в моята къща, под моя покрив, защитава една геноцидна система. Чакай, бе, как, бе, не ти говоря Няма за какво да комунистите, чакам. бе. Абе, чакай да... Тази къща, думата комунист е забранена, освен ако не се постави под един знаменател с думата геноцид. Забранена е! Коста, да си ходим. Не може всеки да те обижда. Сега, за ума. Ружо, слаши? Слушай, бе, како. Нищо няма да слушам. Слушай, бе, како, бе, не ти говоря за комунистите, бе. Става просто за книгите. Те се продаваха по-добре, когато комунистите забраняха всичко. И най-малката истина се продаваше като топъл хляб. Само от Солженицин си купихме нова кола. Да? А сега, щом видя, че някой бивш голям дисидент се е добрал до някаква власт, аз му махам книгите и ги заменям с готварски. И на теб съм ти донесъл една кака. Как да сготвим карантия. Заповядай. Извинявай. Си. От госпарската книга можеш много да научиш. Така е, хубавата яхния си хубава при всички режими. Режимите се сменят, яхнията си остава. Там има някой! Горе има някой! На главата си има бялата тук, има нещо тук. Спокойно, бе. Пак ни шпионират, пак ни следят точно както когато арестуваха татко. Добре, чакай, спокойно. Това сигурно е някой скитник. Или луд. Градът е пълен с луди. Там наистина има някой бат. О, добре. Мога се предградим. Спокойно, бе, спокойно ще се обадим в полицията, бе. Абе, каква полиция, бе? Каква полиция ще му еба майката още е Коста, сега? къде вървиш този Каква пистолет? полиция? И аз ли ще убиеш човека? Отивам да видя кой ма. Осъден си условно, ще влезеш в затвора.
какво искаш, ма? Ако е въоръжен, мене ли да убие? Махай се! Махай се! Краде ми колата! Откъде има пистолет той? От баща ви. А защо го носи? Ами сега всички носят. И как всички носят, аз защо не нося, например? Уби го! Уби човека! Коста, може него да се го уби! Така, спокойно, аз ще изляза, аз ще видя какво има. Мръсник. Его мръсника. Его. Докторе, Добър вечер. добър вечер. Вие всеки ли посрещате така с сестра? Извинявайте, доктора. Докторе, извинявайте. Не ви познах тъмното. Стрелях във въздуха така. Аз много се оплаших. Докторе, извинявайте, развиках се. Не сте вие виновна, госпожо, аз съм виновен. Обърках се в градината там. Докторът ма е малко... Много си е добре. Съжалявам, госпожо, аз ви купих цветя, но съм ги забравил в таксито. Нали малко съм си пинал. Браво, Няма докторе. нищо, докторе. Браво. Какво сте пили, доктор? Голяй. Докторе. Докторе. По нещо? Да, по едно уиски, бати. Аз не бива да пия повече. Ай, нищо да нищо. Не може. Къде пострадахте, докторе? Ами на сватбата. Да, тя майка ви ми каза, че Много сте дебилно. бил на сватба. Заповядай. Ако е станало на сватба, не се брои. Така ли? На здраве. Здраве. Някой с бутилка ли ви удари? Да. С сифона? Да. Ама вие откъде знаете? Естествено. Това е най-удобен. Гледай тук. Коста, с това ли намери да се хванеш и ти да? Мога ли да ви помоля за чаша вода? Разбира се, доктор. Все пак благодаря за стола. Докторе, сигурно много ви боли главата. Да. Кой ви удари? Един нещастник. Той е мой пациент. Сега, мога ли да ви попитам нещо, но искам да ми отговорите честно. Но разбира се, докторе, тук сте като у дома си, питайте. Благодаря ви. Лъжа на тебе едно малко уиски. Две. Моля те се, ти да. Защо никой от вас не беше днес на сватбата на баща ви? На сватбата на баща ни? Да, На нашия баща. на вашия баща. А кога е била сватбата? Днес, аз му бях кум. Значи все пак се ожени за една луда германка, а? За болна жена, която е вече с него 10 години и която... Е убила бившия си съпруг, доколкото знам. Да, а днес се омъжи за човек, който... Е подписвал смъртни присъди. Да, но това вече не е важно. Ама как да не е важно, докторе, когато двама луди се женят? Двама болни, госпожо. Да, болни. А на болните най-много им трябва помощ. Така е, докторе. Вижте, значи майка ми... Ти да мълчиш, ма! Не, какво има? Какво бе? Левене, Какво става? къде е тенджерата, бе? Взеха ми, удари. Кой ти удари шамана? Кой те наби, бе? Айде ще чути Коста. Айде да ми ги покажеш кой те наби, че да му рева майката. Коста, виде дето! Да ми ги покажеш. Да ми ги покажеш. Прибира се. Децата бият ли ми? Спокойно, бе, сядай тук. Сядай. Да не сме детето да излезе от вкъщи. Добре, сядай, спокойно. Вечер хората бягат по улиците като че ли е окупация. Сядай. Ще покажеш ли ти ще? Ама я моля ви се оставете този пистолет. За днес ми стигат и бутилките и пистолетите. Картечница ще намеря. Ще има ева майката. Стига, стига. За каква тенджера става въпрос? За тенджерата питайте него, докторе. Ами, каква? Най-обикновена кухненска. Ми изпрати го да купи скара, нали сме ви поканали на вечеря. Ти какво викаш, като че ли съм го изпратил минни полета да прочиства? Един полицай ми взе данни. Как ще ти вземе данните, бе? Ти да не си престъпник? Коста, Коста. Ще не заведат дело срещу неизвестен извършител. Ама какъв неизвестен извършител? Това сигурно са уния от дома за сираци. Не, Стига, бе. бяха двама възрастни. Нападнаха ме гъзном. Ето, вижте възпитание. Не се казва татък гъзно, казва се от към гърба. Я ела сега доктора да те прегледа, той лекува и тяло ти. Какво толкова смешно има? Смешно ти е, че доктор е с бинт на главата? Това ли? Да. Сядай. Докторе, кажете ми, моля ви се, нормално ли е да се смее винаги и само тогава, когато нищо не е смешно? И ако не е нормално, защо не е? Може би е наследствено. Юка,
Какво? Имаш предвид под наследствено? Ами, нищо. Питай доктора. Кой е специалист по тези Болести? Не съм казала болести. А какво каза? Че е наследствено болен или луд? Казах само да питаш доктора дали някои симптоми могат да бъдат наследствени. Защото аз затова не исках да имам деца. Ти ли не си искала да имаш деца? Знаеш ли колко щеше да ги имаш, ако можеше? 10 поне! Не съм могла ли? Аз 4 пъти съм абортирала. Ха, ти ли? Да, аз. 4 пъти. 4 пъти Ти абортирала. луда ли си, ма? Защо лъжиш ми? Не лъжа? Няма да се! Не съм дошъл тук да ви гледам скандалите. Лъжи, бате, лъжи. Дойдох, за да се разберем какво ще правим с баща ви. Болницата е затворена, аз я заключих. И защото вие ще... Това сигурно са Василия и Рейн. Ще ви помоля да не се карате пред тях, защото те не понасят крясъците. Особено Рейн. Кой Рейн, бе, доктор? Как кой? Съпругата на вашия баща. Да, ще питам. Да. Хайде сега, хайде да попеем, моля ви се. Да пеем. Ами да, ние в болницата си имаме хор. Лекарите пеят, сестрите пеят, санитарите пеят. А болните пъшкат. Не, госпожо, болните така се лекуват. Да, а сега ще ви помоля да бъдете внимателни, защото човек с всичко може да свикне, но не и с лошата дума. Добър вечер, Василие! Как си, кумец? Благодаря. Отлично, куме. Жалко, деца, че не дойдохте на моята сватба. Изпуснете едно такова важно събитие. Не знаехме, тата. Не знаех. Не пожелахте да дойдете. Да видите каква сватба беше. 100 души. 100 приятели от болницата. И нито един инцидент. Само песни и шеги. Жалко, куме, че те закараха преждевременно в болницата. После беше чудо. Тези песни, тези танци, тези сълзи при раздялото. Докторе, келнерите казват, че такава сватба в техния хотел никога не е имало. Казват, ние такова нещо не помним. А после Рейн пя. Рейн, помниш ли тази песен, която майката ти е пяла, когато си била мъничка? Онази, дето я пях там на балкона. Точно тази. Сега. Хайде да ни изпеем. Изпейте. Благодаря, докторе. In der kleinen Pavillon, oh, Serie, oh, in der kleinen Pavillon. Браво! Браво! Браво, брависи! Аз ще убия и тате, и тебе, и мен. Какво каза Коста? Нищо, тате, много хубаво пее, много хубаво пее. А, Много хубаво пее. а къде е то? Къде е? Къде? Кого търсиш, тате? Че какво мога да търся твоята къща, сине? Внукът ми. Къде е? Купил съм му конче! Къде? Ела си, ела да. Ето го, тата. Ето го, това е той. Ето го, виждаш ли какъв юнак? Това ли е той? Да? Ами ти на колко си години? 12? На 12? Да. Милане, ма ти нищо не си ми споменава за този деца. За кое дете, бе, тата? Това! Младежо, извинявай, ма не съм ти донесъл подарък. А къде е моето малкото внуче, а? Къде е моето внуче? Тате, ма ето го, това е той. Пораснал е. Да, ето го, Пораснал е, тата. Василий. Пораснал е, бе, тате. А къде е моето малкото дяволче? А? Ето го, бе, тата. Няма друго. Ама къде е моето малко внуче? Милото ми внуче, къде отиде моето малко внуче? Внуче, успокой се, няма го, сега е той и това, пораснал е. Моля те да се успокои, слънчите. Моля те. И вече няма да го видя.